стартира кампания 5 минути за здраве. Целта е превенцията на рака на белия дроб и борбата с тютюнопушенето. Повече за нея ще разберем сега от Мира Ганова, която е от българския клъстер за дигитални решения и иновации в здравеопазването. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни повече за тази кампания, която започва, която вече се е провеждала през лятото. Да, през лятото. Разкажете ни повече. 5 минути за здраве, толкова ли са ни необходими да отделим за превенция, да кажем? С помощта на технологиите, да. Всъщност това е възможно. Идеята на кампанията 5 минути за здраве е да създаде по-широка информираност относно рака на белия дроб, това тежко заболяване, което е един от големите бичове в световен мащаб, но в България бележи доста негативна статистика по отношение на ранно диагностициране и преживяемост от заболяването. Съответно, ние като организация, първо да кажа, че нашата организация се занимава с дигитални решения в здравеопазването и стратегии и моделиране на здравеопазването чрез технологии. В 21 век, разбира се, е невъзможно да съществува не само здравеопазването, на която и да е индустрия без технологиите и без дигитализацията, но в здравеопазването това е критично важно, защото тук говорим директно за спасяване на човешки животи. И именно тук се включват технологиите на помощ в рано диагностициране, в прецизно лечение, в генериране на положителни здравни резултати за пациентите. Много можем да говорим по темата, но ще се върна отново да фокусирам за 5 минути за здраве, тъй като България бележи много негативна статистика по отношение рака на белия дроб. За съжаление, такава статистика негативна е тенденция и в Европа, но като организация, която сме позиционирани в България, доста искаме така да повлияем на тази тенденция и да обърнем по някакъв начин статистиката. Това може да се случи по няколко начина. Първо, чрез много сериозно информиране и повишаване на здравната култура на населението. Второ, чрез създаването на предпоставки, естествено те трябва да бъдат национална политика за скринингови програми на популационно ниво, на всякакви видове рак, но рака на белия дроб определено е нещо изключително важно. И тук ще кажа, че това с една такава скринингова програма за рака на белия дроб може да се случи чрез така помощта на технологиите и чрез по-добра информираност относно рисковите фактори на това заболяване, симптоматиката, за която пациентите трябва да следят и подобен тип кампании, каквито ние организираме. Ракът на белия дроб като цяло се диагностицира късно и изследването, което трябва да бъде направено, съответно е, естествено, минаваш лекар, нали, да може да... Не е само едно изследването, така да кажем. Всъщност, прецизното изследване е нискодозов скенер. Проблемът е, че той е трудно достъпен в България. Защо? Редица така проблеми с регулацията, естествено високо специализирани медицински кадри, които пък да работят с тази апаратура, един от проблемите. Финансови аспекти е другия от проблемите. Локациите на болниците, където се намират тези нискодозови скенери. Това е така наречената високо специализирана медицина и разбира се, тя няма как да има масовост. Именно за това... С малко ли такива скенери разполагаме в България? Аз не мога да кажа със съвсем сигурна точност, но да, разполагаме с малко такива скенери и те са в големите областни градове. Именно за това ние трябва да създадем предпоставка много по-рано да превантираме или по-скоро да усещаме и да имаме идея за симптоматиката и за това заболяване, за да прилагаме превантивни мерки. Срещи с лекар, отчитане на най-различни параметри и изследвания, които могат да наклонят везните в това, че пациента е рисков. Естествено, създаване на кохорти от пациенти, с които имат рискови фактори, които да бъдат насочени за такъв тип изследване е много важно. Именно това всъщност цели и 5 минути за здраве. 5 минути за здраве само по себе си изследва. Представете си един телемедицински стол, ще говорим малко сега с вас и за телемедицина. Телемедицински стол, пациента сяда в едно кресло и в рамките наистина на 5 минути на него му се снемат около 10 витални параметри в човешкото тяло, като кръвно налягане, ЕКГ, кръвна захар, спирометрия, която разглежда обема и функцията на белите дробове. Има на място консултация с пулмолог. Цялото това нещо като данни, като репорт е дигитално, то може да бъде изпратено и на личен лекар, може да бъде вкаран и в електронното пациентско досие на пациента в ЕНЗИС, ако пациентът е съгласен да си остави ЕГН-то. Да, това също е много важно. Да кажем,
откъде започват? Доколкото разбрах, София и Русе започвате с тези прегледи. Или? Да, точно така. Ние вече направихме София като локация. Искам да кажа тук и на вашите зрители, че наистина имаше голям интерес в локациите. Ние направихме София, направихме Стара Загора, направихме Пловдив, работим с РЗИ-тата, което също е много, много добре, защото наистина информираността е много добре застъпена в тази кампания. Ако дойдат ваши от аудиторията, който ни гледа, ще се убеди наистина, че всичко се случва много бързо. Много е интересно да се види и получаваш наистина една ясна анамнеза за това какво се случва със своето тяло. Можем да насочим съответно, ако видим девиация в параметрите, можем вече да насочим към така сериозна консултация с лекар и пулмолог. А поставяте акценти тук в тази кампания и борбата с тютюнопушенето като първопричина за появата на рака на белия дроб, така ли? Да, точно така. Това е най-водещия рисков фактор за рака на белия дроб. Тук е важно да отбележа, че това касае както активното тютюно консумиране и пушене, така и пасивното такова. Нали, това, че не сме пушачи, не бива да ни успокоява, че ние няма да се разболеем от рак на белия дроб. Напротив, в света, който живеем, България последно излезе статистика, че сме първи по употреба на тютюневи изделия. Особено сред младите. Тук сме говорили в студиото с доктор Гергана Гешанова точно за тези проблеми, за това, че младите са все повече, а тези, които използват на все по-малка възраст, започват да употребяват и също така, че пасивните пушачи са тези, които също търпят сериозни щети, даже дори по-сериозни от тези, които точно са активните така пушачи. Точно така. За това казвам, че тук е важно да се отбележи, че нали, и пасивното, и активното тютюнопушене е рисков фактор. Естествено, има и други рискови фактори, като излагането на радон, като така, всичко свързано с физиологията на тялото, включително нали, затлъстяването също може да кажем, че е рисков фактор, начина на живот. Имайте предвид, че само 11% по последни данни от здравето на човек се случва в клиничната сфера. Всичко останало са обстоятелства в начина на живот на човек, за да можем да кажем, че той е здрав и съответно какви мерки и предпоставки има да се разболее. 11% се случват в медицинската сфера, което означава, че ние сме много силно отговорни като хора за собственото си здраве. Начина на живот, културата, която създаваме относно заболяванията, превенцията, която правим за себе си, да сме стриктни в това да ходим на профилактични прегледи, да следим за именно такива кампании, да бъдем, как да кажа, проактивни в това да четем, да търсим информация, да я възприемаме и съответно да се интересуваме повече за всякакъв тип модели, които могат да помогнат да бъдем по-здрави. Тъй като сме към финала на нашия разговор, но все пак малко да дадем разяснение за това какво представлява телемедицината и това точно върху което вие наблягате в кампанията си. Какви са ползите от телемедицината? Много ползи има телемедицината, тъй като нямаме много време. Аз така няколко ще кажа. Достъп, качество и резултати. Телемедицината създава, многократно подобрява достъпа до медицинска грижа, както до конвенционална първична и вторична, така и до високо специализирана такава. Представете си, че един хронично болен пациент или болен пациент, няма значение, от отдалечен край на света, може да така достъпи медицинска помощ в София, която е най-големия хъб, така наречен, за високо специализирана медицина. Качество на медицинската услуга, има възможност за проследяване на данни, събиране на данни от wearable девайси, които да дадат абсолютно максимална 24-часова картина за състоянието на даден пациент и съответно това неминуемо генерира подобрени здравни резултати, отново благодарение на този холистичен подход, който телемедицината създава. Много малко ще помоля просто 10 секунди да кажа, че на второ четене се прие закон за телемедицината миналата седмица в здравна комисия. Да. Това е много важно, защото ние и като организация, и като общество първо чакаме и второ се борим с една от такова възприемане на регулация за телемедицина от COVID, да не кажем, че ние като организация много преди COVID, но много държави успяха да внедрят телемедицината. България защото не се там справи. Трябва нормативна уредба, доколкото точно знам. Точно така, за да може да е достъпна, тъй като в момента тя е out of pocket, плаща се от пациента, ако някой иска да използва тази услуга. Сега на второ четене се прие
както така имаме голямата надежда, че в новия парламент и на трето четене след изборите това нещо ще се финализира и ние ще имаме една вече витална, ясна регулация за дистанционните прегледи в България, които са първа стъпка за да интегрираме една пълноценна телемедицинска грижа в нашата държава. Очакваме да видим дали ще бъде прието. Много ви благодаря за този разговор. София от 11 до 3, Южен парк, 5 минути за здраве. Каним всеки, който иска да направи своите 5-минутен преглед при нас с телемедицинско решение. Призив към нашите зрители сега. Много ви благодаря за разговора. Благодаря ви.